Има име бъде. Да, с този стикер може да се разпознае автомобила, който участва в тази кампания. Тези учреждения, които са тук, те имат подкрепата на общината, но не пълната подкрепа, както към Дома за деца и юноши. И те имат много неща, с които не могат да се справят. Затова може да видите тук по тези работи, които сме ги взели, че не всеко едно нещо е за дете, като простор, като бидони, като разни там неща. Впоследствие няма да са само ценността. Ние сме записали тук на това, както да ви казах, ще имаме старческия дом. Той идеята ни беше първо започва с старческия дом в Благоевград, който се намира в квартал Струмско, с детски градини, детски ясли, които имат нужда, които не им достигат средства. Това не е на нас целта. С нейна помощ организирахме тази акция и започваме това нещо да го правим абсолютно всеки месец с идеята да се развивам все повече и повече и да не спирам. Казахте, че така много интересна схемата за отделяне на средствата и се така присъединяват и ваши познати. Има ли го ефекта на доминото наистина? Надяваме се да го има този ефект. Надяваме се, като все пак разчитаме първо преди всичко на себе си. Разчитаме преди всичко на себе си, но ще се радвам колкото се може повече хора да се включат, като идеята е това нещо да става все повече и повече и повече и повече. Това са мои близки хора, които ще стават съпричастни най-вероятно и с сумата общата, която пазарувам, всяко нещо е документирано с касови бележки, с фактури, с тока, тя се вижда и утрешна ден се надявам на дарение да се размерите на тази стая. Супер! Дано! Има ли го доброто, госпожо Поповска? Има го. Факт е, че го виждаме доброто, че тези фирми откликват. Потърсиха не те, ние не сме ги потърсили. Това си е заложено в човек. Дали ще даваш, когато имаш възможност, това е заложено в самия човек. Много се радваме на такива инициативи и трябва да разберат, че хората, като си повикат таксито от тази фирма, знаят, че стават съпричастни. Те също стават дарители по този начин. Таксито, което вози добро. Точно така, разбира се. Това е нова идея. Това изобщо не е... Точно така е идеята. Не да давате средства, а да използват услугите по този начин, те стават дарители. Като съберат много хора, дарените ще станат много повече.